И какво са хора, добре дошли в нещо видео. Днес ще направя моята класация за 10-те най-добри и най-лоши моменти в Chapter 3. Та ако не знаете как работи този формат, ще говорим първо за едно лошо нещо, после за едно хубаво и така ще ги менкаме едно след друго. И ще говоря за лошите неща, тъй като все пак са неща, които станаха в чаптера и няма как да не ги спомена. И да, нека започваме. На следващото място за най-лошите неща съм сложил това, че имаше твърде много колаборации. Сега тук малко трябва да уточня какво имам предвид. Аз нямам нищо против това да има колаборации. Според мен, колаборациите, ако са направени правилно, мои са супер яки и в добрите неща, малко по-нататък в видео ще говорим за хубавите колаборации, които станаха в този чаптър, но съм го слушал това в лошите неща, тъй като наистина мисля, че има една идея твърде много колаборации. Приел съм факта, че тир 100 скиновете в Battle Pass ще бъдат колаборации, буквално във всеки един от сезоните такъв беше случая. И също така съм приел факта, че понякога секрет скинове ще бъдат колаборации, което според мен не трябва да е така, но това е положението. Обаче друго нещо, върху което искам да се фокусирам, са Star Wars колаборациите. Сега, аз нямам нищо против Star Wars и това, че Fortnite прави колаборация с Star Wars. Не ме разберете погрешно, нямам нищо против това. Проблема ми идва от там, че буквално в 3 сезона поред, в сезон 2, в сезон 3, в сезон 4, имахме като цяло една и съща Star Wars колаборация. Да, във всеки един от тези сезони имахме нови скинове, така е. В сезон 2 имахме Obi-Wan скинът, в сезон 3 имахме Darth Vader и да, тогава имахме единствената нова промяна, която беше неговия lightsaber, но реално всички други неща, които се върнаха, бяха абсолютно същи като преди. И в сезон 4 имахме на Luke Skywalker и другите скинове. Но реално всички неща от самия геймплей бяха същи, които се върнаха. И за мен това е малък проблем, тъй като реално имахме 300 на поред, където един вид реюзнаха контент. В смисъл, единствен нов контент в играта беше на Darth Vader Lightsaber. Иначе всичко друго беше абсолютно едно и също 3 сезона поред. Така че просто да го спомена, отново нямам нищо против Star Wars колаборациите. Просто ми се струва, че е много лейзи от страна на Epic да използват буквално един и същи контент 300 на поред с една много малка промяна, която беше на Darth Vader Lightsaber и да го маркетират като нов контент, защото често казано не е. И това, че върнаха толкова много пъти Star Wars нещата, според мен ги направи много по-малко интересно, отколкото всъщност трябваше да бъдат. На 10-то място за добрите неща съм сложил Fortnite и Marvel Zero War комиксите. Миналата година в класацията си бях сложил Zero Point комиксите между Fortnite и DC. Тая година реших да сложа новите комикси, които са нали между Marvel и Fortnite. Тия комикси според мен бяха супер яки. Както са миналите комикси, които получих миналата година, тези комикси сега Zero War комиксите добавиха супер много контекст и детайли към Fortnite историята, които детайли чрез самата игра просто нямаше да ги разберем. И тъй като аз съм супер инвестиран в Fortnite историята и супер много ме любопитно да разбирам повече за историята, тези комикси за мен бяха нещо супер яко, тъй като наистина супер много нови неща се научават за историята. Подявайте, буквално в тези комикси за първ път видяхме Джуно, уж главния злодей в Fortnite историята. И даже все още в самата игра не сме го виждали. В играта сме го виждали само като силует, а в комиксите го видяхме всъщност как изглежда. Така че според мен тези комикси бяха супер яки, но за жалост твърде малко хора всъщност знаят за тях и са ги чели. Също така, хора, в това видео ще има giveaway на 2 battle паса за Chapter 4. За да запишете, просто да се абонирате за канала с камбанка, да оставите лайк на видеото и да напишете долу в коментарите името и в Discord, заедно с хаштага, това са 4-те цифри до името ви. Ще стега победителите в едно от следващите видеа. И също така, ако искам да съпортните, може да спорите код COKIMO1 в item shop-а. Сега, нека продължаваме. На двето място за най-лошите неща съм сложил скучните мифик айтеми, които получихме в този чаптър. Реално повечето мифик оръжия, които получихме, бяха просто малко по-силна версия на оръжие, което имахме. И според мен това отново беше нещо много скучно. Да, имахме Spider-Man мифика, който беше страхотен и за който ще говорим след малко, не се притесняйте. Но освен него, от повечето други мифик айтеми, мифик оръжия, просто според мен този чаптър бяха супер скучни и ни добавяха много към играта. За мен мифик оръжията в чаптър 2 бяха нещо много яко и нещо, което супер много разнообрази играта. И тъй като в Marvel Stone имахме и мифик абилитета, които също бяха нещо много интересно. Но в чаптър 3 за жалост, като цяло мифик айтемите мен ме разочароваха с едно-две изключения. След това на двето място за най-добрите неща съм сложил Winterfest-а. Winterfest-а дойде в началото на чаптера, буквално 2 седмици след като започна чаптера и беше страхотен евент. Winterfest е винаги нещо хайп в Fortnite като дойде и според мен то Winterfest беше направен много добре. Отново имахме подаръци, имахме безплатни скинове, целият мап се покри с сняг, което беше супер. И най-важното нещо е, че по време на Winterfest апдейта дойдоха на Spider-Man ръкавиците, което ако сте на канала от известно време, ще знаете, че според мен е може би най-якия айтъм, който са добавили в този чаптър. Така че заради това получава голям плюс апдейта, но да, като цяло много стабилен апдейт. След това на 8 място за най-лошите неща съм сложил един от не толкова хубавите големи апдейти, а именно Fortnite Mers 2022. Fortnite Mers апдейта тая година не беше добър. Няма лъжа. И това беше един от най-скучните и лоши Fortnite Mers апдейти, които сме получавали до сега. Като цяло в апдейта нямаше почти нищо ново. Имахме един нов мифик айтъм, който беше доста юсъл, честно казано.
не са върнаха някои супер бейсик, както например Метлите, което не мога да си го обясня защо. Той е там е страхотен, не мога да разбера, че не го върнаха. Като цяло просто този Фортнайт беше супер, супер скучен. И това мисля, че една тематика, една характеристика, която доста среща ми в лошите неща, и това е, че просто много от този чаптър се чувстваше мързелив. В смисъл, мързелив Fortnite Mirror's Update, мързеливи мифи куража, мързеливи Star Wars колаборации. И има една такава тематика, която свързва тези неща. Но да, Fortnite Mirror's просто тази година не беше много добър. Също имате преди, това е само единствено моето мнение. Вашето мнение ще бъде най-вероятно различно от моето, така че може да ми кажете долу в коментарите, кои са нещата, които най-много ви харесаха и нещата, които най-малко ви харесаха за Chapter 3. След това на 8 място за най-добрите неща съм сложил Collision Event-а. Това е единствения евент в Chapter 3, който ще получим, освен Fracture Event, с който ще приключим чаптера. Collision Event-а, пред мен, беше един много стабилен евент. Не бих казал, че беше по-добър от някои от предишните евенти, примерно като Operation Skyfire или The End Chapter 2 евента. Те бяха според мен по-добри, но Collision Event-а отново беше много стабилен. И може би най-интересното нещо за самия евент беше, когато видях силуета на Juno за пръв път в играта. Но така цяло все пак беше евент, беше, нали, доста як. И това беше единствения друг евент, който получихме през чаптера, освен финалния евент, така че няма как да не го сложа в тази класация. После на 7 място за най-лошите неща съм сложил танковете. Танковете някаква толкова да говорим за тях, според мен бяха прекалено силни, особено в Zero Builds, беше кошмар да играеш срещу тези неща. Цяло не бяха фън, аз просто не съм фен на такива превозни средства, които са очевидно една идея твърде силни или в някои случаи са напълно счупени. Така да, танковете не им бях фен и затова са тук. След това на 7 място за най-хубавите неща съм сложил новия мап. Новия мап беше страхотен. Нали, тук говорим за мапа от сезон 1. В началото на чаптера мапа беше всичко, което искахме да бъде. Имаше няколко различни байома, локациите бяха интересни. Аз лично бих казал, че беше много по-добър от началния чаптер 2 мап. Въпреки че в по-късните сезони на чаптера мапа леко се развали, но в сезон 1 мапа беше просто страхотен. След това на 6-то място за най-лоши неща съм сложил Stinger SMG-то и Combat SMG-то. Според мен това бяха може би двете най-силни оръжия, които получихме в този чаптер. И реално тези неща бяха проблем най-вече в сезон 1 и в сезон 2, но бяха просто отвратително счупени. Stinger SMG-то в сезон 1 това беше кошмар да играеш срещу това нещо. Беше най-силното според мен SMG, което сме виждали някога, или едно от най-силните. Бих казал, че беше силно колкото OG 590 и OG Drumgun-а. Просто нереално силно оръжие. И Combat SMG-то, което дойде в сезон 2, беше още по-силно и още по-счупено. Така че да, просто нереално счупени оръжия и според мен развалиха до някаква степен фъна в началото на чаптера. След това на 6-то място за най-хубавите неща съм сложил Dragon Ball колаборацията. Ето, казах ви, че има и позитивни неща, които ще кажа за колаборациите, и това е едно от тях. Dragon Ball колаборацията беше страхотна, човек. Това беше най-хубавото нещо, което стана в сезон 3. Просто беше нереална колаборация. Скиновете бяха страхотни. Получихме два супер яки мифик айтема, нали, Nimbus Cloud и Kamehamehato. И двата айтема бяха много яки. Да, Kamehamehato беше може би твърде силно, но пак беше супер як айтем за използване. И често казвам, не беше толкова трудно да го каунтърнеш. Така че ако знаеш къде играеш в него, не беше толкова силно. Но да, просто тази колаборация беше страхотна и според мен Epic се справиха много добре с нея. На пето място за най-лошите неща съм сложил промените по мапа. Когато направих това видео в Chapter 2, тогава също сложих промените по мапа, обаче поради друга причина, защото бяха твърде малко. Обаче в Chapter 3, според мен, промените по мапа, особено в сезон 4, бяха доста лоши. Промените в сезон 1 бяха страхотни, в сезон 2 бяха окей, в сезон 3 бяха окей и мех, в сезон 4 според мен повечето промени бяха доста зле, ако изключим може би Grim Gables. Така че да, промените по мапа просто бяха доста мех, този чаптер, особено към края на чаптера, за жалост, ама нали това е положението. На пето място най-добрите неща съм сложил новите механики. Става въпрос за тактикал спринта, слайдването и, нали, мантълването, катерането и хващането. Според мен трите механики са супер яки и добавяха супер много към играта. Реално две от тези механики дойдоха заради Zero Builds, но според мен са много добри в който да е гейм мод. Не знам какви други механики могат да добавят в бъдеще, но много се надявам, че ще експериментират с още такива нови механики, които ще станат основна част от играта. Така че новите механики този чаптер бяха много добри. На четвърто място за най-лошите неща съм сложил нефокусираната история, която имахме този чаптер. Историята в този чаптер не беше лоша, но със сигурност не беше толкова добра, колкото ми се искаше да бъде. В сезон 1 нямахме като цяло почти никаква история. В сезон 2 имахме доста история, така е, но реално някак се чувстваше, че тази история не е завършена, тъй като да, технически сезон 2 беше войната между The Seven и Айото, и да, Айото изглежда, че са победени, но реално Джино, който им е лидера, все още не се е появил даже. Така че реално не са победени и вероятно по някое време Айото ще се върне в някаква форма. В сезон 3 отново нямахме никаква история, буквално се едно ресетнахме неща.
нещата изцяло и в сезон 4 се върнаха The Last Reality и получихме The Herald и The Nothing. Неща, които са интересни, просто сякаш дойдоха от никъде. Естествено, за The Nothing знаем от много дълго време, просто някак The Last Reality се върна много неочаквано, защото реално ние си помислихме, че като победихме Cube Queen в края на Chapter 2, те бяха от там, но очевидно не е било така. Историята, която беше разказана, не беше лоша сама по себе си, даже беше доста интересна. Просто ми се искаше да бъде малко по-добре разказана и малко по-стримлайната, защото наистина се чувстваш, че някои неща дойдоха просто ета от нищото. На четвърто място, най-добрите неща съм сложил завръщането на Tilted. Това беше един от най-яките моменти в чаптера, естествено ставам по време на сезон 1. Това да се завърне Tilted в Fortnite беше нещо супер огромно. Едно от най-хайп нещата, които ставам през целия чаптер без съмнение. И просто това видим Tilted отново в играта, беше нещо супер яко. Не знам дали това е край на Tilted. Надявам се, че някой ден ще я видим отново в играта тази локация, но беше супер яко да видим тази локация в играта поне още веднъж. На трето място за най-лошите неща съм сложил сезон 3. Сезон 3 за мен е най-лошият сезон този чаптер, без съмнение. Първо беше според мен най-скучният сезон. Просто апдейтите не бяха интересни. Освен Dragon Ball апдейта, нищо друго в този сезон не беше интересно. И тъй като това беше един от по-дългите сезони в този чаптер, може би даже беше най-дългият сезон, не съм напълно сигурен. По едно време започна се чувствам много, много скучен. Също така в този сезон нямахме никаква история, също така нямахме и евент. И да, като цяло просто беше най-скучният сезон според мен. Обективно погледнато, това не е най-лошият сезон на Fortnite някога, даже не е близко. Според мен сезона обективно погледнато е окей, не е нереално лош, но със сигурност не е супер добър. Просто беше според мен един супер скучен сезон. На трето място за най-добрите неща съм сложил Zero Builds. Zero Builds, чест да ви кажа, е едно от любимите ми неща, които Fortnite са правили някога. Самата идея на това е добавят гейм мод в играта, в който не може да се строи, като до този момент билдването е била най-важната механика в играта и това, което направи Fortnite Fortnite, беше нещо нереално. В смисъл, всички си мислихме, че това нещо няма да проработи и че ще бъде тотален фейл. Оказа се обаче, че Fortnite може да бъде супер фън игра без строене и много се радвам, че направиха отделен гейм мод, защото има супер голяма част от комьюнитито и от player base-а, които искат да играят Fortnite, обаче не искат да строят. И особено за новите играчи това е, често казано, едно супер, супер добро нещо. И това накара супер много нови хора да дойдат да играят играта, което в крайна сметка е нещо супер позитивно. След това на второ място за най-лошите неща съм сложил loot pool-а, айтемите и оръжията, които имахме в този чаптер. Ясно беше, че по някакво време трябва да говоря за айтемите. Айтемите в този чаптер бяха според мен нещо, което накара играчите да спрат да играят играта. Loot pool-а този чаптер беше много по-разнообразен, тъй като почти нито едно старо оръжие не се върна. Имахме някои стари оръжия, които се върнаха, но те бяха малко променени, като примерно Heavy Shotgun, но от най-важните OG оръжия, помпата, скара, AR-а, те неща не се върнаха нито веднъж в този чаптер. И повечето играчи това не го харесаха, включително и аз. Нали, аз нямам проблем с това да има нови оръжия, според мен това добавя много разнообразие към играта и често казано, ако няма нови оръжия, просто играта е много скучна. Но това да махнат изцяло старите оръжия и то най-важните оръжия, нали? Не знам дали беше най-добрия избор. Ще видим какво ще стане в чаптер 4. В чаптер 3 имаше хубави оръжия, не мога да бъдете погрешно. Prime Shotgun беше според мен един доста стабилен шотгън. Heavy Shotgun май скефи, как го бяха променили. MK7 също беше много як айтъм. Имаше интересни и добри айтеми, но просто като цяло айтемите не бяха толкова добри, колкото старите и не бяха толкова фън, колкото старите айтеми, които имахме. На второ място за най-добрите неща съм сложил ръкавици на Спайдърмен. Това без съмнение е най-добрия айтъм, който добавяха в чаптер 3. Спайдърмен ръкавици направиха играта изключително интересна. Супер много забързаха пейсинга на играта. Това беше най-добрия айтъм за мобилите, който сме имали някога и беше супер фън айтъм за използване. Единственият ми проблем с айтема беше, че се намираше твърде лесно, на твърде много места на мапа се спаунваше, така че ако реално спаунерите му беше по-малко, според мен ще е перфектно. Това ми е единственият проблем с айтема, но иначе самия айтем направи игрите супер интересни, супер fast paced, постоянно намираше хора, нямаше нали игри, в които обикаляш мапа и намираш двама човека при цялата игра. Беше страхотен айтем. Опитаха се да направят нещо подобно, като добавиха граплър глава, но граплър глава по никакъв начин не може да сравнява с ръкавица на Спайдърмен, така че да, това айтем беше абсолютно невероятен. И на първо място за най-лошите неща съм служил това, че чаптер 3 мен лично леко ме разочарова. В началото аз си мислих и мисля, че много други хора също си го мислиха, че чаптер 3 ще бъде голямата кулминация на историята, която сме билдвали до този момент. И реално това хем беше така, хем не беше така. Често казвам, според мен, чаптера се чувства незавършен. Не сме сигурни дали от началото Epic са планирали да бъде толкова кратък този чаптер, да бъде двойно по-кратък от минали чаптери, или това решение е било взето по някое време след началото на чаптера. Не сме сигурни, но със сигурност се чувства, че са взели точно такова решение да
съкратят чаптера. Според мен твърде малко прогресия в историята имаше този чаптер. Просто аз в началото на чаптера бях с очакването, че този чаптер ще бъде нещо супер голямо. Ще бъде комбинацията на всичко, което билдъпвахме в миналите два чаптера. И за жалост това не беше така. Поне така аз го чувствам. Така че бих казал, че чаптер 3, да, имаше много хубави неща в този чаптер, но като цяло просто чувстваш, че трябваше да бъде нещо много по-голямо от това, което всъщност беше. И на първо място, за най-доброто нещо в чаптера беше сезон 1 и началото на чаптера. Не мога ви опиша колко харесвам периода, в който чаптера започна. И като цяло в целия сезон 1. Това беше нереален момент в историята на Fortnite. След 2 години нещо в чаптер 2, най-накрая получихме нов чаптер, изцяло нов мап, нови механики, нови оръжия, които да, не бяха толкова хубави, но все пак. Играта се чувстваше наистина супер-супер нова. И сезон 1 беше страхотен сезон. Според мен сезон 1 е топ 5 сезони на Fortnite като цяло. И според мен чаптер 3 има най-доброто начало от всеки чаптер до сега. Затова сезон 1 и началото на чаптер 3 съм го сложил на първо място. И да, хора, като цяло това е за видеото. Това бяха 10 неща, които най-много харесах и които най-малко харесах за чаптер 3. Естествено в коментарите може да напишете кои неща вие най-много си харесали, кои най-малко си харесали. Запишете за гивоя, харесайте видеото, абонирайте се. И да, хора, като цяло това е Мишик, гледахте Пакемон и се видим следващия път. Тъй, че до тогава.